Здравейте на всички и добре дошли в YouTube канала на E-Commerce Academy. Знаете, че в него ви срещаме с хора, които се развиват в дигиталното пространство и които имат бизнес, помагащ на други бизнеси чрез дигитални услуги. Днес правим една много интересна среща. Това не е чистият бизнес, който е в сферата на онлайн търговията, но пък е един малко по-различен вид онлайн търговия. За какво става дума, ще ни разкаже създателят на Promoto.bg Николай Грозлев. Ники, здравей! Здравей, Ники! Как си? Добре, благодаря! Намираме се в твоя офис. Кажи ни, какво е Promoto и как възникна идеята за него? Всъщност, първо ни разкажи кой си ти и как стигна въобще до идеята за Promoto. Казвам се Николай Грозлев. Последните 20 години съм в бързо оборотния сектор, работейки за различни производители. Придобих доста опит от участие в различни проекти. Последните 6 години работих за един голям производител и имах възможността да вляза в по-голяма дълбочина в процесите, свързани с продажбите на бързо оборотни стоки, разговаряйки с различни управители на магазини и заведения, дистрибуционни партньори, и установих, че на пазара в България ефективността в този бранш, бързооборотния сектор, е изключително ниска. Не знам дали можеш да се представиш... На какво се дължи това? Да, това искам да кажа. Не знам дали можеш да се представиш колко време отнема да се направи една поръчка от магазин към дистрибутор да поръча нормално около 20 продукти бързооборотни стоки. Аз нямам никаква идея. Ти ще ни кажеш какво. Да. Значи, за да направи поръчка от магазина, той трябва да дигне телефона, да намере кол-центъра на дистрибутора, ако поръча, да кажем, напитки. Това отнема понякога между 15 и 20 минути изчакване на линия, понеже кол-центровете са претоварени на дистрибуторите. В същото това време звънят още стотици обекти. В България има над 50 000 магазини и заведения, които ежедневно поръчват стоки. 50 000, ти като казваш магазини и заведения, говорим от малки тип квартални магазинчета, До какъв размер? Да, защото малки... че тия по-големите вериги си имат някакъв си собствен метод, да, на дистрибуция. Говорим тук само за традиционните магазини, така наречената традиционна търговия, в която не се включват веригите, големите международни вериги, това са по-скоро, да, малки, квартални, от павилиончета до, има и големи такъв тип традиционна търговия магазини, които са над 100 квадрата, които поръчват на същия принцип. Това е единият начин да поръчва, да дигне телефона, да звъни, да чака някой да му дигнат от среща страна, после да започне да диктува дълги списъци с стоки. И следващия вариант е да чака на място търговски представител да дойде и да му вземе поръчката. И двата варианта не са удобни нито за самия търговец на дребно, нито за търговеца на едро, защото те костват много време и ресурси. Ако трябва да изпраща търговски представител да взема заявка, това са ресурси, средства и така нататък. Виждайки този начин на правене на поръчки и знаейки колко е пазара, изчислявайки колко поръчки се правят на ден, това цялото време, което се губи в диктуване, после грешките, които се случват, ми хрумна идеята, че един такъв тип платформа, която свързва магазините с дистрибуторите, би била много полезна на пазара. Кога се появи тази идея за първи път? Тази идея се появи за първи път при 2 години някъде, 2017 година, когато имах един проект и посещавах много обекти заедно с търговски представители. Влизайки в магазините, аз разговарях с управителите, питах ги къде точно срещат проблеми. Конкретно ме интересуваше един бранд, но в последствие разбрах, че тяхните проблеми надхвърлят. Въобще не става дума за поръчка на определени брандове, а това е като цяло практиката в магазините. Поръчването на стоки, те поддържат между 8-10 хиляди различни продукти. На ден в магазина им влизат над 20 търговски представители, всеки един предлага нещо, отделно на тях им се налага да звънят по телефона.
което създава един хаос общо. И всъщност един огромен времеви ресурс, който се хвърля е така в небитието, в нищото. Се... Абсолютно, да, това чакане на линия, диктуване, да, при положение, че ако имаш възможност да влезеш в онлайн, да си поръчаш набързо продуктите, да избереш това, което искаш на спокойствие. Какви бяха твоите първи стъпки при създаването на промото? В смисъл, роди се идеята? Да, роди се идеята. Споделих я с мой приятел, който развива консултантски бизнес. Просто исках да сондирам мнение. На него много му хареса. Каза, че би искал да участва в този проект. Аз тогава работих за друга компания. И решихме, че може да пробваме тази инициатива. Като изчислявайки, оформяйки бизнес плана, видяхме, че създаването на един такъв софтуер от нулата и при положение, че нямаш база за сравнение, защото това е уникална такъв тип рода си платформа от типа B2B Marketplace, която е насочена към бързооборотни стоки. Това само по себе си отнема ресурси и време. Тогава решихме, че е по-добре да се обърнем към инвеститор, да хем да валидираме идеята си, да видим колко тя би била, на каква стоеност би била оценена, как може да общо взето да привлечем наистина надежда. Само да отворим една скоба, ти до този момент имаш ли някакви вземания и давания, имам предвид някакъв опит в работата с инвеститори? Не, тогава нямах никакъв опит. Общо взето интересувах се от материята, четях, както много други хора, от обща култура, но съм ме учили на времето, че ако имаш добра идея, е добре да не инвестираш свои средства в нея. А в конкретния случай, дори да искахме, ние нямахме такива средства, които да вложим в тази идея. Окей, и какво казаха инвеститорите за първи път, като видяха за промото BG? За първи път инвеститорите, когато първо е трудно да стигнеш до инвеститори, наистина, има, нали, те са известни инвеститорите в България, като цяло не е много лесен достъп до фондове, но те имат ментори, през които трябва да минеш, защото ги заливат с всякакви идеи, нали, буквално получават стотици идеи, най-различни. Доброто, положителният ефект при нас беше, че ние имахме културата да направим бизнес плана, да направим финансови анализ и да направим целият процес, да опишем много детайлно по имплементацията, как точно смятаме, че ще реализираме промото и какво то би донесло като възвръщаемост. Така че това са много ценни, нали, умения, които е добре човек да ги има преди да тръгне към който и да инвестира или преди въобще да се захване с какъвто и да е бизнес. Ние имахме тази документация, стигнахме до инвеститори, които на първо четене бяха леко скептични. Нормално, нали, нещо ново, звучащо така супер иновативно. Впоследствие поискаха да се видим още веднъж, стана им интересно. Видяха, че наистина сме вложили много време в изготвянето на самия бизнес план. И може би на седмата среща, на седмата презентация, на която вече влязахме в много големи детайли, доказахме общо взето, показахме как ще докажем концепцията, тогава решиха, че ще инвестират в този проект, което за нас беше много, много радостно. И тогава общо взето реших, т.е. от началото на възникването на идеята 2017 година, може би октомври месец, мина буквално една година, докато оформим самата идея, докато направим бизнес плана, изчистим концепцията, срещнем се няколко пъти с инвеститори, оформим всичките документи и октомври месец аз получих зелена светлина, че ще създадем компанията и започваме активно да работим по промото. Тогава напуснах работа и общо взето нещата се завъртяха много бързо след това. За няколко месеца ние успяхме да... Добре, да превъртим лентата малко напред. Къде е промото в момента? Вече е работили, има ли клиенти? Да, стартирайки с основаването на компанията ноември месец 2018 година, ние за 7 месеца успяхме да намерим партньори, които да изградят платформата от нулата, да направят функционалности, които нямат други софтуери, нещо, което да може да гледаш, всичко е авторско, всичко е правилно по спецификите на пазара. Прекарахме много човекочасове на полето с управители на обекти, да ги видим как поръчват и така нататък. И в момента промото е работеща, от май месец е стартирала на пазара и е достъпна за магазини и заведения.
Имаме над 600 магазини заведения вече в промото, 18 партньори са привлечени, от които 5 от едни от най-големите дистрибутори в София, производители като Ден, Мегле, Данон, включват се и други. В процес сме на преговори с още големи производители, които имат интерес от този модел и този начин на работа, защото виждат, че текущия начин не е ефективен за всички. Нали? Всички губят по веригата от ниската ефективност. Ние дори това сме си говорили с приятели, може би и вие сте виждали как някои продукти в западни магазини, в развити страни са с по-ниска цена на рафта, отколкото същите продукти в български магазини. И за мен обяснението е само едно. Високата цена на неефективността, която е сложена в цената на продукта. Самия факт, че ти като дистрибутор трябва да поддържаш 15 човека, които да дигат телефон, да приемат заявки, това е един огромен ресурс човешки, който става все по-скъп и все по-скъп, или пък да изпращаш търговски представители, които да ходят също да вземат заявки, това е изключително скъпо и няма как да не се отрази на крайната цена, на която всички ние като потребители плащаме. Така че, общо взето, много положителна обратна връзка от всеки един партньор, потенциален клиент, с който сме се срещнали, на който сме му разказали каква е идеята на промото, как тя помага на магазините, заведенията, дистрибуторите и производителите. Тя им помага, но аз искам да се фокусираме върху един друг такъв проблем, който съм сигурен, че го има. Вероятно го има, де ти ще потвърдиш, не мога да с категоричност да твърдя, че съм сигурен. Все пак тези хора с години са поръчвали по този класически начин, чрез телефонна поръчка или чрез заявка към дистрибутора, който идва да ги посети. И това се е превърнало в навик за тях. Същевременно ние добре знаем, че технологиите, колкото и да са навлязли, те всъщност продължават да са трудно за някои хора. Среща ли там промото проблем при интегрирането към тези по-малки магазини, които имат, може би, трудност да променят този свой навик и да започнат дигитално да поръчват стоката си? Да, абсолютно. Това беше и очаквано най-голямото предизвикателство и още взето най-големия риск още при създаването на проекта. Извинявай, ще прекъсвам, освен всичко друго, вероятно към тях се изисква и някаква допълнителна инвестиция да направят, може би таблет, компютър. Не много от тези магазини имат такива. Сега, покрай новите промени, наредби и така нататък, на доста от търговците им се наложи да си актуализират софтуери, хардуери и така нататък. И да си закупят устройства. Да, нашето проучване показва, че едва по-малко от 2% от магазините и заведенията нямат интернет или компютър в обекта си. Което е пренебрежимо малко, да. Да, а и те не са, тези 2% не са толкова значително, няма толкова значително влияние върху търговията, нормално очаквам. Повечето работещи, оборотни магазини и търговски обекти, виждаме при тях, че менажирането им е иновативно, интересуват се управителите от новите технологии, търсят начини да спестят време и ресурси. Но ти си абсолютно прав. Влизайки в магазина и казвайки, защото ние имаме един подход, който стартира офлайн. Нали? Не може да направим толкова рязко промяната и разчитаме на наш търговски екип в началото, който да посещава търговските обекти, да разкаже за промото, да им демонстрира на таблет как работи, как се ползва. Да генерира първите една да поръчка. Да им покаже, да им покаже как да се регистрират, макар че е елементарно, все пак, знаеки, че възрастовата граница, там има един голям процент от хора, които са над, примерно, 55-60 години, това е семейен бизнес. Нормално е да има по-възрастни хора, които да им трябва повече време. И въпреки това обратната връзка е много положителна. Дори тези хора на по-висока, на по-голяма възраст са много по-лоялни. Един път, когато видят процеса, как се поръчва, какво се прави, те си влизат и го правят всеки ден. То буквално става един нов навик за тях. Така че от тази гледна точка има е бариерата. Не мога да кажа, че абсолютно безпроблемно се променят навици. Това е най-трудното нещо, което човек прави, промяната на навика. Но веднъж осъзнали, че това им носи полза, а това се осъзнава, когато той стои 20 минути на линия да чака от кол-центъра да му дигне телефона. В момента, в който
вижда колко време губи и през това време би могло да пусне 5 поръчки. А той често, тъй като става въпрос наистина за семейни бизнес, както ти ги нарече, той често, докато чака на телефона, обслужва и клиенти. Аз съм го виждал в по-малките магазинчета, да. И е много неприятно за клиентелата, за хората, които пазаруват, да виждат един търговец, който е всъщност на телефона и не ги обслужва качествено. Между другото, тук си спомням още преди време, защото ние с тебе се запознахме, когато промото все още не беше стартирало. Да. И то промото решава още един проблем, който ти не спомена преди малко. Всъщност много често краткосрочните промоции на големите играчи не достигат до тези крайни търговци, защото няма време търговските представители да ги обиколят. Аз не разказах за ползите, може би трябва това да наблегна на самите добре. Ползи, защото те са наистина... Да, кажи ли да ползите, да, наистина. Ползите от една страна за магазините и заведенията са, че промото им спестява време. В сравнение с това да дигне телефона, да чака на линия, да диктува и да звъни, едната полза. Другата е, че им спестява грешки. Когато диктуваш и изговаряш някакви продукти, особено вина с сложни брандове и така нататък, първо, че много време отнема на усещата страна да идентифицира за кой продукт става дума, второ, много често се случват грешки и това е ежедневие, което после отнема време. Така че от тази гледна точка им спестява време. Другата полза е, че им дава информация. Обектите, магазините и заведенията се интересуват кои са новите продукти, кои продукти са на промоция, кои са, нали, актуални продукти и така нататък. Тази информация в момента те я набавят единствено от търговските представители, ако въобще ги посети търговски и когато ги посети. Чрез промото те онлайн имат достъп до тази информация. Другата полза е, че печелят промоции. В промото BG нашите партньори, производители и носители дават ексклузивни промоции, които са само за платформата, на магазини и заведения, които могат да се възползват. Не всички промоции са ексклузивни, но това е концепцията на платформата и ние, стартирайки с дадено партньорство, го слагаме като изискване и условия. Така че те печелят промоции, печелят време и печелят и точки. Има продукти, при поръчката на които те трупат точки, и срещу които те получават безплатни продукти при натрупване на определени точки. Така че това са, нали, синтезирано ползите за магазините, заведенията. За дистрибуторите ползите са, че вместо да поддържат скъпо струващи кол-центрове, ако такъв им е модела към пазара и те приемат поръчки по телефона, те могат да интегрират техните системи, ние имаме интеграция с нашите партньори, и поръчките да се наливат автоматично в техните системи. По този начин поръчката се въвежда само веднъж и това е от магазина и заведение. Дистрибутора спестява ресурси, спестява време. Това е в кол-центъра. Ако няма кол-център и разчита на търговски представители да минават и да събират заявки, тогава дистрибутора също спестява време, защото вместо търговския представител да преписва една заявка, която вече е написана при предварителното обекта, да. Той реално има много повече време на търговския представител да продава, да развива, да достига до нови клиенти, отколкото да просто да преписва заявки. В никакъв случай не казваме, че платформата може да замени добрия търговец. Никой софтуер, нали, или робот не може да замени, защото това са интерперсонални качества. И третата страна, която има полза, безспорно това са производителите. Нали, аз, произведейки от такъв тип компания, с които съм работил производители, се замислих, ако производителят има възможност буквално с един клик да информира хиляди магазини и заведения, кой е новия му продукт, каква е новата промоция, какви са актуалните условия, вместо да разчита на една по-тромава такава система за комуникация, която ако трябва първо на ниво, нали, да се дадат листовки на търговските представители, те да отидат да ги раздадат. Това минават месеци, нали, докато даден продукт успее дори да постигне покритие като информация. А и понеже спомена листовки, това означава, че се елиминира един разход за напечатване на тези листовки така, автоматично. Да. Абсолютно да, разходи, време, така че производителят безспорно печели много от един такъв B2B канал, нали, бизнес до бизнес канал, който в момента промото е единственият такъв канал от типа мултивендор, нали, marketplace, в който производителите могат да комуникират директно на търговските обекти, да кажат кои са им продуктите, какви са им актуалните промоции, независимо дали те имат собствена логистика и те карат стоката директно до обекта или разчитат на дистрибуционни партньори. Това е един директен канал за комуникация. Добре, няколко технически неща. Колко е голям екипа, който стои зад промото BG?
Ами, екипа ни е много малък, но много ефективен. Имаме двама администратори, които за последните няколко месеца качиха в платформата над 12 000 продукти и поддържат интеграция с петима големи партньори, което означава, че ние постоянно имаме техните кодове в нашата система, така че когато има поръчки към техните системи, тези кодове, тези поръчки директно да се наливат в системите. И имаме двама търговски представители, които са за град София. Стартирахме от София, локално, за да видим точно как ще се развие концепцията. Събираме много активно обратна връзка, коригираме се в движение. И сега в края на миналата година сключихме договори за партньорство в Пловдив и в Бургас. Там стартираме с двама големи дистрибутори. И амбициите ни са да се развиваме национално. Това ще я те питам, какви са плановете за 2020 година? Плановете ни са да имаме поне 3000 търговски обекти в платформата магазини и заведения и да стъпим в по-големите градове, Стара Загора, Бургас, Пловдив, Варна. Русе, Русе кажи, защото да, ще се обидя, ако Русе, не кажеш Русе, ще се обидя. Да, Русе, искаме да сме много подготвени като стъпваме в Русе, за да няма издънки. Защото там има много румънци, които ядат и пият, така че да, там е много развита търговията на тези продукти. Да. Добре, един последен въпрос, който ми е много интересен. Ти спомена, че в момента Promoto.bg е единствена такава по рода си платформа, която се развива в България. Притеснявате ли се от конкуренция, която може да се появи? Не се притесняваме, макар че колкото повече развиваме проекта ни, толкова повече виждаме колко сложни неща излизат, сложни казуси за решаване. И трябва да имаш експертиза както в търговията, офлайн търговията, така и в имплементиране системи, така и в този тип интеграции и поддържане. Не казвам, че това е невъзможно да бъде направен подобен модел, даже може би би било полезно за нас, ако има поне още една такава платформа, за да може да споделяме добри практики, да черпим опит. Аз приемам конкуренцията като нещо много положително. Това също ми беше интересно малко по-рано в интервюто и пропуснах да те попитам, а не е ли трудно да си, как да кажа, единствен такъв продукт, да маркетираш един единствен такъв продукт, който хората все още не познават добре и не им е много ясно какво точно... Винаги е по-лесно да продаваш нещо, което е вече наложено на пазара и хората го познават и го търсят. Да. Трудно е, по-скоро е трудно от друга гледна точка. Трудно е, защото не може да видим на някой преди нас какви грешки е допускал, за да не ги допускаме и ние и да черпим добрите практики. Само от тази гледна точка е трудно. От гледна точка на маркетирането на нов продукт и това, че ни се налага да образуваме потребителя, до някъде си прав, но факта, че продукта ни или услугата, която предоставяме, решава наболели проблеми, които с години са оставани без решение, на нас ни е сравнително лесно, когато влезем в магазина и кажем, например, ти поръчваш стоки, колко време ти отнема поръчката, понякога отговорът е дори над един час отнема на... Нали, има магазини, които поръчват над 70-80 вида артикули. После, аз не споменах преди малко, но това е важно да го кажем, че когато има промоции на дадени продукти, магазина не може да си ги поръча от доставчика, от който по принцип си поръчва продуктите, а трябва да звъне на търговския представител, на чийто бранд са промоциите. Да поиска от него разрешение, търговския представител на своя сметка да звъне на дистрибутора и да, абсолютно... Процес, който ми се струва... В 21 век, нали, на ерата на 5G и високоскоростен интернет, се оказва, че управителя на магазина трябва да звънне понякога 6-7 на телефонни разговори с различни търговски представители, да поиска промоциите им. Тези търговски представители от своя страна да се обадят на дистрибутора или да му изпратят през таблетите си електронно, защото има и по-развити, които изпращат по електронен път. Но при всички случаи при дистрибутора се струпват 7 заявки, които са за една доставка за следващия ден и може да си представиш на другия ден, когато дойде стоката, и управителя започна да проверява, ако нещо липсва или не е така, както го е поръчал, той почва да звъни на своя сметка на тези същите търговски, кой е поръчал, кой не е поръчал. Това е безумна загуба на време, на ресурси и на ефективност в един сектор, който е за над 11 милиарда лева годишен оборот в България, много сериозен дял от икономиката, бързо оборотния сектор. Така че
Разказвайки за концепцията ни и за това какви проблеми адресираме и решаваме чрез платформата, на нас ни е сравнително лесно, защото тези проблеми блуждаят. Супер! А какви са твоите планове за далечното бъдеще? Какво според те ще се случи с промото и твоето виждане какво е? В един момент ще го продадеш ли на някой голям бранд, който реши, че иска да го купи, или ще го развиваш до... Това е проекта на живота ти и ще го развиваш до последно? Мислил ли си в тази посока? Аз съм мислил, да, най-малкото при положение, че имаме инвестиционен фонд, който участва в проекта и го финансира. Ние при всички случаи, нали, плановете ни са да се лиснем на борсата. Да, каква е твоята лична екзит стратегия за проекта? Да, аз имам абсолютно, да, сантиментално отношение към този целия проект. Най-малкото, че плътна наистина на... Първо на дългогодишен опит, второ на това, че, нали, съм дълго време инвестирал в него да го разработя, да проучвам и така нататък. Така че, ако зависи от мен, дълго време бих искал да го разработвам. Този проект има възможности за външни пазари, дори Румъния с една развита традиционна търговия биха имали бизнесите сериозен интерес, даже имам и неформални запитвания от Румъния. Така че преди да стигнем до продажба на бизнеса, има много вода да изтече, както се казва. Промото на румънски.ро трябва да вляза да го купя веднага, да промоля и аз да изкарам някой лев във времето. Значи след са интервюто една ще го бухна. Добре, така че има перспективи, много оптимистично гледаме в бъдещето, но имаме страшно много работа в България. Нали? Трябва да докажем из цялото концепцията, макар че... 50 000 търговски обекта, които чакат да го вземат този продукт. Между другото, нещо, което не казахме, той към настоящия момент е безплатен за използване от тези обекти. Да, абсолютно безплатен за ползване от магазини и заведения. Промото работим с нашите дистрибуционни партньори, които заплащат определени такси, и това са единствените приходи, които влизат в компанията. Така че мисля, че абсолютно сме премахнали всякакви бариери първоначално. Да, супер! Аз искам да ти благодаря за времето, което ни отдели и за това, че ни разказа за промото. Мисля, че беше много интересно хората да чуят историята твоята на промото. Вероятно много от тях веднага след интервюто ще цъкнат да разгледат сайта какво представлява. Ако те са такъв тип магазини, защо пък и не да ви станат клиенти? Ще се радваме, да. Аз благодаря, че останахте до края на това интервю. Надявам се да ви е харесало и да сте взели полезно за себе си и за своя бизнес. Ще се видим скоро пак в следващото видео на E-Commerce Academy.